Другар Стефанов, заповядайте. Благодаря, Първанов. Ученици сега с песен. Изправете се хубава певческа стройка. Вземи хубав дъх, подпри диафрагмата. Началото твърда атака, форте. Темпото е алегро кон фоко, кон спирито. Сега ще ви дам тон. Момент само да се справя с моя приятел камертона. Така. Момент тук фа мажор. Един момент. Нещо има промяна. Да, фа мажор. Момент нещо не е точно. Така. Сега ще ви дам тон. Внимание! Следете ме. Върви, народе, възродени, на светли дали върви! Що се смеете, бе? Що се смеете? Кой има, бе? Моля, спрете, престани! Каква е това нещо? Каква е тази реакция? Слабене! Пърте се ти! Стъгвай към микрофона! Бегом наш! Бегом ми ти казвам! Надайте горе, бе! Момче! Ти знаеш кога ще бегом? Раз, два! Качва се горе! По-бързо се качи горе! Обърни се срещу учениците! Защо се пиеш ти, бе? Я ми кажи защо се пиеш, бе? Цял ден с теб се занимаваме. Я го погледнете, бе. Я гледай каква хърбичка, бе. Я му вижте пищалките, бе. Когато те хване човек така за ръчичка да ха-ха-ха. Я. Защо се пиеш ти, бе? И да кажеш, що се смее. Стефанов. Моля ти се да кажеш, що се смее. Абе, вицове се разправят там, бе. Никой вице да кажеш, що се смее той лично. Що се смееш? За нищо. Кой се смее за нищо, бе? Ти знаеш кой се смее за нищо? Лудите, бе. Ти за това ли се смееш? Марш в строя. Не, Тръгвай в строя. кажи, що се смее. Тук да кажеш, що се смее. Тук да кажеш. Що се смееш? Защото другар Стефанов пее фалшиво. Хат! Извини се веднага! Веднага се извини! По най-бързи начин! Ученици, докато Пламен не се извини на другаря Стефанов, няма да бъдете освободени от репетиция. Тихо! Ето, какво се получава. Заради тебе. Извини се на другаря Стефанов. Извини се, ти казвам. Извини се на другаря Стефанов, ти казвам. Моля ученика, елате при мен.